Чудите ли се дали е скъпо в Прага и какви са цените тук? Предстои ли ви пътуване или искате да посетите чешката столица? Ако е така, значи това видео е за вас. Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. През последните 4 дни имах възможността да бъда в Прага. До сега не бях посещавал Чехия. Нямах си на идея дали е скъпо, не е ли скъпо, пълно ли е с туристи и какво е положението там. И така се появи идеята за нова поредица, в която ще ви давам ценни съвети, ще ви казвам и какви са цените на местата, които посещавам. Но първо, абонирай се за канала ми с камбанката. От България има няколко варианта как да стигнете до Прага. Първият, най-бърз и най-лесен, разбира се, е със самолет. Българската национална авиокомпания предлага директни полети от София и Варна. Друг вариант е да дойдете с автобус, има доста често автобуси до Прага, или вече със собствен транспорт, кола или кемпър. Летището на Прага се намира на около 13-14 км от старата част на града. Може да пътувате с градски транспорт, както и с такси. В Прага е хубаво, че има много Uber таксита, както и Bolt. Аз си резервирах Bolt и ми излезе 19 евро от летището до апартамента. Иначе цените на градския транспорт, билетчетата са за 30 минути евро и 20, за 60 минути евро и 60, за 24 часа 4 евро и 70 цента, за 72 часа 13 евро. Хората над 60 годишна възраст пътуват на половин цена в градския транспорт. Аз този път реших да отседна в апартамент под наем, резервирах го през Airbnb. Намираше се само на около 3-4 минути пеша от централния площад. И бих казал, че доста ми хареса, защото не трябваше да използвам абсолютно никакъв градски транспорт или таксита, освен, разбира се, от летището до там, както и когато реших да посетя зоологическата градина. Апартамента беше малък, спретнат, чист. Ще оставя линк долу под описанието. Ако случайно пътувате до Прага, може да го видите. Разбира се, вече има и хотели в старата част на града. Те са малко по-скъпички. Те са около 120-150 евро за нощувка, за среден клас хотел. Със сигурност има и някакви хостели, но просто това не е моето. Ако отседнете вече в покрайнините на Стария град, там ще трябва повече да вървите пеша до забележителностите или да използвате градски транспорт, таксита. Но аз предпочетох да отседна в старата част на града, така че препоръчвам и вие да го направите това. Разбира се, човек, когато отсяда в апартамент под наем, предполагам, всеки отива до някой магазин, за да си вземе примерно някакъв алкохол или нещо за закуска, защото все пак няма включена закуска. Заради това реших да посетя магазин Била и да ви кажа цените на някои основни продукти. Бирата е между 60 цента и 1 евро за кенч от половин литър. Виното е 2 евро и 60 цента. Колбаси за сандвичи, те са около 100-150 грамови пакетчета, започват от цени на евро и 20. Хляба е 1 евро. Малка Активия кисело мляко 45 цента. Прясното мляко за литър беше 90 цента. Яйцата около 30 цента бройката, както и кафето е 9 евро за килограм. Мисля си, че цените са доста приемливи за Прага, така че мисля си, че вече започвате да се досещате, че в Прага не е чак толкова скъпо. Аз по принцип един-единствен път отседнах в заведение, което се намира на централния площад и направи голяма грешка, защото там чашата вино струваше 12 евро, бирата беше около 7 евро. Само на около 2-3 минути път от централния площад цените са коренно различни. Заради това сега ще ви кажа и някои от хубавите ресторанти, които посетих, какво ядох и какви са цените там.
Едната вечер реших да отида в заведението у запевачки. Бирата беше 2,70, свинско филе с манатарки 11 евро, а ябълковия штрудел беше само 3,80 евро. Ако сте почитатели на тъмната бира, заведението Котловина, надявам се правилно да го казвам, всяко място, което съм посетил е тук някъде отгоре, къде спада, не знам, ще оставя и името на заведението и забележителността. Там реших да си поръчам едни хубави ребърца. Цената бяха 15 евро. Нашата маса имаше свински стек за 13 евро. Тъмната бира беше 3 евро и 10 цента, а пилснера 2 евро и 30 цента. В Прага има и един ресторант, аз му викам ресторанта на железопътни релси, защото там храната пристига по влакчета. Сервитьора само идва да ти вземе поръчката и да платиш сметката. Там наистина беше много интересно преживяването, защото аз никога не съм посещавал такъв тип заведение. Основно се сервираха бургери, като цената на бургерите бяха около 18 евро, а бирата беше 5 евро. Бирата беше крафт и тяхно производство. У Ротунди е последното заведение, което ще ви препоръчам. Намира се отново в малките улички покрай централния площад. Аз там останах много изненадан от цените, както и от атмосферата. Там буквално си в комунизма, нищо не се е променило. Сервитьора беше един стар чичка, който въобще не го интересуваше дали е дружелюбен или не, но храната беше перфектна. Поръчахме си шницели, като цената на шницела беше само 7 евро, а бирата Пилснер евро и 90. В България, сигурно в някой село няма да намерите такива цени. Иначе за цените по тези малките пекарни, откъдето може да се вземат и различни печива, напитки, бомбони, сладкиши и какво ли още не. Няма да ви казвам цените тук, защото имам специално видео за това какво може да скупим за 20 евро от Прага, така че когато изгледате това видео, веднага отидете да видите и другото. Забележителностите в Прага са изключително много и ако сте тук само за няколко дни, посмъртно не може да обиколите всяко едно място. Но аз ще ви дам пример, някои от нещата, които посетих, дали са ми харесали и какви са били цените. Първо, зоопарка. Цената за входа беше 14 евро. Зоологическата градина за мен е една от най-добрите в Европа, даже бих казал, че е и най-добрата. Имаше различни животни, много хубаво, можеш да се докоснеш до дивата им природа. Наистина, просто тази зоологическа градина и само за 14 евро хора. Нямам думи. По принцип, такъв тип хубави зоологически градини по Канарските острови са около 30-40 евро за вход. Да си в Прага и да не отидете в бирения музей е голяма грехота. 21 евро струваше входа. Линк ще оставя долу под описанието от моите партньори Get Your Guide. Вътре ти е включено 3 различни бири да опитате, да разгледате, да се запознаете с историята на чешкото пиво и както за финал може да си бутилирате своя собствена бутилка бира с ваш етикет, който да си го брендирате. Националната библиотека на Прага е изключително голяма. Ако искате да я посетите цялата, със сигурност цял ден не ви мърда. Аз реших само една малка част да посетя, където се намира старата библиотека. Много хора я свързват с романите на Хари Потър и има защо. Цената за тази библиотека, за тази част, струваше само 16 евро. Прага е разделена като Будапеща с река по средата. По нея има най-различни малки круизни корабчета, с които можеш да пътувате и да се насладите на старата част на града. Аз избрах 50-минутното круизче, което струваше само 12 евро. Полюбувахме се, също така много важна и интересна информация ни дадоха. Разбира се, има и много по-дълги круизи, също и с вечери, обяди, но аз нямах това време и този 50-минутен круиз даже бих казал, че ми стигна.
Пражкия замък е един от най-старите в света, както и най-големият. Там посещението е задължително. Аз реших да си взема билет за 4 основни забележителности, който беше само 20 евро. Там съветвам ви наистина сутринта рано, още в 9 часа да сте, защото към 11-12 вече тълпите от туристи са много големи и чакаш на опашка сигурно по 1 час, за да влезеш в някой даден замък. Забележителностите в Прага отварят между 9 и 10 часа, но странното което е, че магазините в моловете отварят още в 8. Аз направо си казах, кой нормален човек отива да пазарува в 8 часа сутринта, но явно има. Дали е безопасно в Прага или не мога да кажа, но само ще намекна тук, че имаше на всеки ъгъл полиция, включително даже и с автомати. Нещото, което най-много ме притесняваше в Прага, в старата част е, че на всяко ъгълче имаше просеци. Но поне не бяха досадни такива, където да те дърпат, ами просто седяха, молеха се там на земята, за да им хвърлиш някой стотинка. Не са агресивни или поне аз не съм попадал на такива, но имайте в предвид, бъдете на щрек винаги, когато сте в старата част на града. И за финал към това видео ще ви кажа 2 доста странни места, които посетих. Едното беше бар с роботи. Там сядаш на едни столчета, има екрани, откъдето си поръчваш коктейли и 2 робота ти правят самата напитка. Такова преживяване е доста интересно, в много малко страни и на много малко места може да се полюбувате на такъв тип заведения. Очудващо коктейлите бяха много хубави. Цената на коктейла беше около 8 евро и си мислех, че е доста приемлив. А второто място, което посетих, това беше спектакъл на Черен театър. До сега никога не бях посещавал такъв тип представление. Но аз останах много разочарован, защото беше в една малка маза, буквално голяма колкото един хол, вътре с около 30-40 стола, хората са един върху друг, нищо не виждаш, беше задушаваща обстановката, нямаше вентилация, нито въздух, нито нищо. Така че, ако искате да посетите Черен театър в Прага, защото ги има много, преди това доста добре се информирайте в какъв тип помещение се провежда представлението. Надявам се, приятели, да съм ви бил полезен с това видео. Може да изгледате и последните 5 видеа, които съм качил от Прага са. Посещавам абсолютно всичките забележителности, които ви ги казвам. Даже има и още допълнително неща. Ако ви е харесал, коментирайте го, дали искате да продължавам да правя и такъв тип поредица от другите дестинации, които посещавам. Обичам ви, приятели, последвайте ме в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok и ще се видим с вас следващата седмица.